Господи, люди Твоя. Параклисът Свети Георги над Сопот вече е възстановен, след като преди няколко дни бяха умишлено запалени над 60 икони. Съшествие бяха донесени десетки нови икони, дарени от вярващи от цялата страна. Жителите на Сопот възстановиха параклиса веднага, след като приключиха всички процесуално следствени действия на разследващите органи. И на другия ден почнахме тук с приятелите същи Никола Андонов, Вълко Колев, Костадин Билов, синът Никола, Алекси Николов. Да ни изпусна някои гости тук, идваха още няколко човека и по най-бързия начин измихме го първо целият параклис. И на другия ден почнахме веднага да го гледи сами. И за 2-3 дена тук го оправихме параклиса. Случилото се по какъв начин обедини жителите на Сопот? Значи хората с най-голям ентусиазъм, така всички се обаждаха и всички искаха да помогнат по някакъв начин. Дали икони тогава, даже събрахме и повече икони, така обаждат от цялата страна, даже имахме от Пловдив, тук от София имаме икони. Сътрудник на Руското посолство дари уникална икона на Свети Георги, изработена от полускъпоценна смола кихлибар в Сибир, която му е била подарена за 50 годишния юбилей. Не ми се вярва някой от мюсюлманското общество да го е направил. Това са някакви хора, които искат да създадат в България конфронтация, конфликт. Но както видяхме, не се получи. Имате си много добър свещеник, който нещата много добре ги разбира. И хората, които са тук, също не позволиха да стане този конфликт, да се разрази. Така че това беше напразно. Трагедия за тези, които са го направили, защото неизбежно това ще даде отражение на техния по-нататъчен живот. А хората, които тук живеят, това са достойни дъщери и синове, внуци и правнуци на велики българи, които са живяли в тези места. И мисля, че тази икона е достойна тук за обществото, за православния български народ, които живеят тук, които толкова дълги години са съхранили именно православието. За да даде благодат и здраве на българския народ, ето тук отзад искам да ви покажа и този знак. Ако можете да разчетете. Какво пише на него? Благославя се от Света гора Атон. От там ли е тази икона? Да, да. И тук е печата на руското подворие, дето я правят, дето е направена. Софрино, ако сте чули. А какъв повод ви е била подарена? 50 годишнината от моя живот. Това означава ли, че дарявате и част от живота си на Сопот? Да, разбира се. Ако имах начин, ще да си подари целия живот за православието. Отдаден съм изцяло аз и моето семейство. Така че сигурен съм, че след известно време тази икона ще донесе много радост на заселението на Сопот и ще прави чудеса, ще чудотвори. Архиерейският наместник на Карловска духовна околия благодари на всички дарители от цяла България и на община Сопот, която е закупила икони от Пловдивската митрополия. Аз бях лично много изненадан и възхитен и се радвам и смея да кажа, че е жива църквата Христова, въпреки, нали, че имат и такива изкушения. Получихме от София, дори не познавам хората, обаждат ми се по телефона, изпращат ми ги с колети, много, много икони. Колко икони получихте? Ми не сме ги прочели все още, но аз така искам да изразя благодарност към община Сопот в лицето на господин Личев и всички, нали, сътрудници, защото винаги с вяра, нали, са ни помагали не само в трудни, нали, във всяко едно отношение са подкрепили и са част от църквата. И сега моментално реагираха. Взехме от Пловдивска митрополия икони на Спасителя Христос, на Божията майка, на
на Свети Георги, на Свети Баташки мъченици и прочие. В следващите дни предстои да бъде иконописана предната част на параклиса. Междувременно от прокуратурата в Карлово казаха, че все още не е открит извършителя на палежа. Разпитите на свидетели продължават, чакат се заключенията на специалистите. По случая са назначени няколко експертизи.